И здравейте, аз съм Роби и днес ще играем с Страйкър. Да, здравейте хора, аз съм Страйкър Ето и го, Еван онлайн. днеска играем в UHTC. Смятаме да ги смачкаме. Да. И Съм малко слаб, какво да направя, ама има пил. Добре, да започваме. Чакай, Sonic UHC Team, нали? Аре в Flower Power. О, да, защото... Къде си, бе? Чакай, от другата страна. Е така. Не тук, не тук. Ела. Не натискай нищо. Натисни нищо. Не тиска нищо. Ето го, Flower Power. Къде че има 20 О, да, видях. Не! Не, почнахме! Махай се от тук, чакай. Ама не се. Аз съм с някакви други чимове. И аз. Щупих се главата. Нищо, сега ще ви прибием просто. Просто ще пусна лава и те ще умрат. Чакай да си вземем неща. Ако някой ми се лапи си колко цветя има тук. Има от 1 милион. Ако някой не знае, този сервер ще го има в описанието. Той е за премиум акаунт. Да, с премиум акаунти, който няма да играеш сега. Освен ако не си направи. Но трябва да се премиум. Сигурно ще знаят. Да. Ти така. Сега ще... Имаме си сървъри, кога и може и ви да идвате. И тях ще плачем. Нали? Моят сервер UHTC е така, че няма да го качвам. Да, защото си е CMP сервер. Който не... CMP сервер означава такъв, който не се дава IP. И съм пълен. Окей. Супер. Някой не разбира. Аз директно умирам. Да, и аз тъй. Чакай, ма. Сори, че умираме, просто на нас не изкочи, не трябва да сме заедно. Иначе ако не сме заедно, ще спра клипа. И честно ти казвам, ще спра клипа. Аз така ще умра. Ау! Нали, Алекс, нали си тук? Да, тук са. Окей. Ама, не казвам никъде, нали? Какво? Никъде не си влязал. Има един Flower Power, обаче той е без тимове. Без. Flower Power 4 човека. Ой, ако с тим... Ох, колко ми лагва. Само да си кажа. Колко ми лагва. Къде си, бе? Къде си? При Teams от 2. Къде си? Teams от 2 Power Flower. Ти сме. Вечер са къде? Колко човека сте там, иначе? В момента... доста сме. Клипа вечер са къде? Клипа става... 8 човека! Да, клипа става вече. Аз направих. Тука ми аз направя. О, хайде. Не става. Ти си с някой друг тим. Не. Ти си сам. Добре, тъпа ацепт. Тим ацепт трябваше да напиша. Да, ама пак написам. Да, заедно сме. И чакаме да влязат няколко хора, че да играем, нали? Ето започва изброяването. Не знам, ако моят брат дойде. Ако моят брат дойде, просто ще... Спираш клипа. Да, спирам клип. Не, прави го на пауза, имам предвид. Да, на пауза и после. Не, аз направи пауза, когато почне UHC-то да го пуснем.
Не. По-яко е тъй. Добре, Ми хора, да. ние ще ви спастим малко труда за гледане. Аз ще спра. Не, Will Starhin. Аз ще паузна клипа, за да не ви хабя времето и после пак ще го пусна. Айде. Тук. И почва. Само е сега. Уа. 3, 2, 1, или ми лаг... окей. О, тък ми се спълнахме при яйца. При... Еми да, сега сме чимък. Виждате? Да. Виждате много ясно. Човек, що взимаш всичко наред, което ти падне? Взимай само важните неща. И за сега нищо нямам важно. Аз от нямам късмет вече. То и аз нямам нищо важно, ама не взимам всичко безполезно. Взимам само полезните неща, които наистина ще ни трябва. Как да взема... Просто... Какво, абе? Нищо. Окей. Ухана. Окей. Не е хубаво нещо, ама пак. Кажем. На мен ми се пада нещо, дето е много Червеното, там има едно червено квадратче, там се спира клипа, нали? Да. Окей. Не, аз няма да го спирам, сам казвам дали е. Имам запалка в момента. И май има много близко до нас. Или това си ти, или това има някой много близко до Но нас. ясно, че сама аз няма как. Не знам, може и да съм. Може да е някой друг, не знам. Аз тук имам само храна да ти кажа, човек. Сега. И каска. Това пак е нещо важно. Да, Тук никой нямам диамантини от неща. толкова... аз вече имам 5 ор. 5 дъма ор. И сега само 5 дъма блока ми трябват и съм готов. Намерих и айрън на блокове, и лапис блокове намерих. Ами флит да пада. Ама не съм. Не трябваше да хвърлям това, но както да. Ето за тебе съм. Чейсплейт. Не. Вече има. Колко ми господи. Това да го... Да. За на пауза. Така. Обнови. Готово. Супер. И върнах се. Само за малко, защото ми лагва сервер малко, но много маничко. И пак. Малко. Окей. Чекавата имаш? Алекс? Колко имам? Да, чакай. Не ми трябва, ама пак, чакай. По-добре да взема вода, защото когато падам, например. Човек, това много ме дразни. Лофита! Само ми трябват кокали. Кокали. Лофитата си доста полезни. Бе, ти откъде имаш толкова неща? Enchanting table. Iron каска. 4 iron блока. Ще ти затворя. Ще затворя, човек. Ти сигурно сега ще кажеш нещо хубаво. Диамантен блок. Аз чупих вече поне 50 цветя и какво ми се падна? Нито един даймонд блок. Два ампула. Ясно и смисъл по-малко. Да знаеш, кирката много ще ми трябва. Пак айрона, колко ще ми трябва? Това е най-важно.
Не знам. Добре, само